В тази първа лекция бих искал да ви дам своите уводни мисли към една тема, която ангажира моето внимание от известно време. От известно време чета, изследвам, сравнявам, анализирам текстове и след като вече съм придобил една малко по-цялостна картина, бих искал да ви я представя. В рамките на няколко лекции бих искал да направя изложение на една тема, която ще ви кажа като заглавие след като ви прочита един от уводните текстове, 13-та глава от Евангелието според Марк, където в 32-я стих, след като е казал доста по въпроса за края на а, историята и за неговото славно явление, казва следното. «А за онзи ден или час никой не знае, нито ангелите на небето, нито синът, а само отец». Внимавайте, бдете и молете се, защото не знаете кога ще настане времето. А за онзи ден или час никой не знае. Кой е онзи ден, за който Исус говори в този случай? Онзи ден е деня, за който се говори малко по-късно, малко по-рано, извинявам се. Онзи ден е а, деня, за който става въпрос в 24 стих на същата глава. Отново сме в 13 глава Евангелието според Марк. И се казва: Но през онези дни, след онази скръп, Слънцето ще потъмне, Луната няма да даде светлината си, Звездите ще паднат от небето, и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще, видит, ще видите или ще видят човешкия син, идещ на облаци с голяма сила и слава. В 24 стих става про за поредица от дни, които са дни на скръп. Които очевидно ще завършат с явлението на човешкия син, който ще дойде на облаци с голяма сила или слава, и това би трябвало да стане в последния ден на тази редица от дни. Така че, след като Исус дава знаци за това как трябва да се разбира неговото явление в края на времето, в края на историята, той ни казва, а за онзи ден или час никой не знае. С други думи, той казва на учениците, че може да им даде определени белези, които ще бъдат пред на неговото явление, но не може, да му каже, не може да им каже точния ден и точния част на това явление. Така, че онзи ден кореспондира именно с а, завръщането на човешкия син на облаци в голяма сила и слава. 26 стих. А, иска ми се да говорим за това, какъв е смисълът всъщност на а, думите онзи ден, защото очевидно това е една а, времева препратка. Онзи ден". онзи ден може да си остане като една обикновена фраза в Евангелието, която да а, прескочиме много бързо и въобще да не обърнем внимание, но всъщност. При един детайлен анализ на Стария и на Новия завет се оказва, че фразата онзи ден е изключително ключова. Може да я е прескочи само онзи, който не е трениран да мисли в културата на Стария завет и най-вече в културата на пророците на Стария завет, които са имали един особен светоглед, много по-различен от светогледа на Тората, на Моисевия закон много по-различен от а, светогледа на хората, които са написали историческата литература или дори литературата на мъдрост. Пророците на Израел а, са хора, които са виждали ясно в духовната реалност. Затова а, книгата на царе, първа книга на царете ни информира, че преди пророците да бъдат наречени пророци, те са били наричани ясновидци. Ясновидци не защото а, виждат а, очертанията на бъдещето в някаква кристална топка, както ние сме свикнали да мислим за ясновиците, за които говорим днес, но от идеята, че всъщност а, а, пророците виждат ясно това, което е невидимо, това, което е скрито, тъй като всъщност а, то е духовно. А, пророците са тези, които разбират, че а, духовното е в плетено и втакано, то е самата сърцевина на нашия свят, на материалния свят. Те разбират че небето, че божественото, че ангелското не е далеч, не е някъде другаде и не е нещо друго. То е част от човешката реалност, то е част от материалната действителност. И самия факт, че а, а, човека няма очи да го види, не означава, че духовното е някъде другаде. И така пророците са онези, които виждат ясно Реалността такава, каквато е в нейната пълнота. Т.е. те виждат сърцевината, духовното, виждат духовните процеси и разбират как тези духовни процеси се отразяват в материалния свят като ехо или като а, очертания а, в а, едно езеро след като по неговата повърхност е хвърлен камък. Т.е. в духовното има някакво действие, има някакъв процес, нещо е стартирано, нещо се случва и то отеква в историята. Хората, които нямат очи, за да виждат духовната действителност, те могат да видят само ехото, могат да видят само отзвука, но не могат да разберат причинителя, не могат да разберат всъщност, кое е нещото, което генерира събитията в историята. Да се върна към мисълта на Исус. Исус говори за онзи ден в една много добре отъпкана мисловна традиция, традицията на пророците, и а, всъщност бих искал да ви заведа към онзи пасаж, който е първия пасаж, в който а, в пророческото съзнание се пробужда идеята за определен ден, който по-късно ще бъде наричан с много допълнителни епитети, но а, много често а, за него пророците ще говорят като онзи ден. И първо, когато един пророк казва онзи ден, той ще направи препратка към нещо, за което е вече е говорил което нещо вече е описал или огласил, и всеки, който слуша пророка да говори за онзи ден, той ще добива нова информация, но и ще има препратка към старата информация. И така, първия пророк, който въвежда идеята за онзи ден и започва да говори за настъпването на един точно определен ден, е пророк Исаия, който е пророкувал в 8 век преди Христа. Той е първия, който Говори за един такъв специален момент в човешката история, в който Бог ще се намеси. И оттам насетне той нарича този ден онзи ден и му дава доста други епитети. Препратката, която искам да ви дам е Исаия втората глава от 12 до 21 стих. Това е един сравнително дълъг пасаж, но за мен е важно да ви го прочета. Както ви казах, това е първия момент, в който концепцията за един специален ден ще се появи. И от тук нататъка, като една снежна топка, ще акумулира първо в съзнанието на Исая, който е пророка написал най-много текстове. Не е сигурно, че той е казал най-много, но със сигурност ни е оставил най-много отказаното в писмен вид. И оттам там нататъка. Исая ще зададе един ритъм, една богословска концепция, която ще стане много близка на множество от другите големи и малки пророци, които ще живеят в следващите векове. И така, чета ви Исая, втората глава от 12 до 21 стих. Защото ще има ден, когато Господ на силите ще бъде против всеки горделив и надменен човек и против всичко, което се надига, и те ще се унижат. Против всички кедри, ливански, високи и величави, против всички васански дъбове, против всички високи планини и против всички възвисени бърда, против всяка висока кула и против всяка укрепена стена, против всички търсийски кораби и против всичко, което е приятно да се гледа. Високомерието на човека ще се наведе и надменността му ще се унижи, и само Господ ще се възвиси в повишено внимание в ония ден. И идолите съвсем ще изчезнат, и човеците ще влязат в пещерите на скалите и в дубките на земята, поради страха от Господа и поради славата на Неговото величество, когато стане да разтърси земята още веднъж, в ония ден, човечците ще хвърлят на картиците и на прилепите, сребърните идоли и златните идоли, които са си направили, за да им се кланят, за да влязат в канаристите подземия и в покнатините на скалите поради страха от Господа и поради славата на величието му, когато стане да разтърси земята. Uh, както виждаме, от този момент нататък uh, се появи, появява се идеята за настъпване на точно определен ден, в който Господ на силите ще бъде против всеки горделив и надменен човек. Това е 12 стих, и от тук нататък ни дава да се разбере. Че а, този текст ни дава да разберем, че всъщност ще дойде точно определен ден, ще настъпи точно определен ден, когато Бог ще прекрати всички безумия на човечеството. Тук ни се говори за това, че Той ще, ще бъде против всичко, което се издига, против всеки човек, който се надига. И оттам нататък в 13-14 стих имаме пророчески символи. За хълми, за планини, за дървета, дъбове и кедри, които, високи барда, които са се надигнали. Всички тези неща са част от символичния език, в който пророк Исая критикува човешкото високомерие, човешката гордост. Един типичен пример за човешка гордост и вискомерие ще ни се даде в 14 глава на книгата на Пророк Исаия, където Исаия предвещава падането на Вавилонския цар на Вавилонския император, който е покорил земята и след като е покорил земята и народите, сърцето му се е надигнало. Той се счита за Бог, самообожествил се, и Бог предвещава Неговото падение. В рамките на това изучаване аз ще се опитам да ви декодирам пророческия език, тъй като а, пророците много често говорят с кодови названия а, и всички ние, които четем Новия завет, ще трябва да разбереме, че Исус напълно следва традицията на пророците. Той използва техния кодов език, особено когато става въпрос за обяснение на това как ще настъпи края. И когато той говори за онзи ден, за деня на своето явление, всъщност той прави препратка а, към една много древна традиция, която започва, както казахме, в 8 век преди Христа с началото на служението на пророк Исая, който няма да изнавери на себе си и в цялата книга ще ни усее с препратки за онзи ден. Нека да ви дам още няколко текста, които малко по-късно ще ви а, спомена също в следващите изучавания, когато а, наблегнеме върху а, книгата на пророк Исаия и а, конкретните текстове, които той ни дава за а, онзи ден. А, такъв текст е, например, 13-та глава на книгата на пророк Исая. Където ни казва от 6 стих надолу, книгата на Пророк Исаия 13 глава, 6 стих надолу, чета няколко стиха. Ридайте, защото денят Господен е близо, ще дойде като погибел от всемогъщия. Затова всички ръце ще отслабнат и сърцето на всеки човек ще се стопи. Ще ги обземе ужас, болка и скръп ще ги обземат, ще ги гърчат като жена, която ражда. Те ще се гледат ужасени един друг и лицата им ще бъдат в пламък. Ето, денят Господен иде, лют и Люд с ярост и пламенен гняв, за да опустоши земята и за да изтреби от нея грешните. Небесните звезди и съзвездия не ще покажат светлината си, лицето си, ще потъмнее, слънцето ще потъмнее при изгряването си и Луната не ще сияе със светлината си. И ще накажа света за злините му и нечестивите за греховете им. Ще сложа край на високомерието на гордите. И така продължава предвещанието за това какво ще се случи в този ден, който е наречен онзи ден. А, малко по-късно, в 19-та глава на същата книга, тук все още съм а, в рамките на, на пророчествата на пророк Исая. От, първия стих на 19 глава пророка казва Ето Господ язди на лек облак и идва към Египет. Египетските идоли треперят от присъствието му и сърцето на Египет се стапя в него. Аз ще въздигна египтянин против египтянин, брат ще се бие против брата си, ближен против ближния си, град против град, царство против царство. Надявам се започвате да, да маркирате вече а, сходствата с неща казани от Исус в последната негова проповед за края на времето. И а, вижте, деня в който Господ ще се яви на лек облак за да съди Египет е наричан многократно онзи ден. В 16 стих се казва В ония ден египтяните ще бъдат като жени, ще треперят и ще се боят. След това, 18 стих казва така, в ония ден ще има пет града в египетската земя, които ще говорят ханаански език и ще се кълнат в Господа на силите по-надолу в 19 стих. В ония ден ще има алтар на Господа сред египетската земя. Uh, 23 стих. В ония ден ще има друм от Египет за Асирия. 24 стих. В ония ден Израил ще бъде с Египет и с Асирия. Третото благословение на земята. Защото Господ на силите ще ги благослови, Както като рече благословен да бъде Египет, мой народ и Асирия, дело на ръцете ми Израил, мое наследство. Uh, Мога да продължа да ви давам препратка след препратка, в които Исая говори за един строго определен ден, който би трябвало да, да бъде изяснен най-вече с а, термина Господния ден. Господният ден или Денят на Господа Йом Яхве. Денят на Господа. Това е онзи ден, към който Исаия а, постоянно ще прави препратки. Защото когато веднъж е огласил, че ще има ден на Господа или Господен ден, този ден става онзи ден и оттам нататък Исаия само му дава описание и различни характеристики, които ни предстои да изследваме тук. Защо ви върнах към идеята, разгърната в Исаия за онзи ден, която, както ви казах, ще продължи а, в а, цялата негова книга, която се състои от 66 глави. И а, Исаия ще се превърне в а, основоположник на идеята за Господния ден, който следващи пророци ще наричат онзи ден. Ще видите, че а, за онзи ден или за деня на Господа, Йом Яхве, а, ще говорят както пророк Еремия, който, който по рождение следва пророк Исаия, пророк Езекиил, който е малко по-млад от пророк Еремия, пророк Данаил, макар че не е толкова ясно, но в много от малките пророци, съвременниците на Исаия и малко по-късно, пророк Михей, пророк Амос, пророк Осия, пророк Юил, пророк Софония, пророк Захария, ще говорят изключително интензивно за това, което пророк Исаия за първи път вижда. Това, което трябва да поясниме относно онзи ден, за който става въпрос в Новия завет, е следното. Традицията, в която Исус говори за края на времето и за настъпването на ден, в който Той ще се яви на облаци, след като преминат дните на голямата скръп, и след като се изпълнат всички знаци и се осъществят всички знаци, които са белег за Неговото пришествие, когато настъпи Деня на Господа, Деня на Господното явление, Всъщност, новата ситуация, в която сме изправени в Новия завет, е, че онзи ден или Господния ден, за който ни говорят пророците в Стария завет, става Денят на Христа в Новия завет. Още веднъж. Пророческите предвещания за идването на Господния ден, в който Господ ще се яви, за да съди земята, наричан често онзи ден и наричан с много други епитети, за които ще говорим а, а, те първа. В Новия завет става Деня на Христа. С други думи, Исус твърди, че в края на времето няма да се яви Господа на Израел, а ще се яви самия Исус. И сега, големия въпрос е такъв. Защо това е така? Защо изведнъж Господ, който обещава в Стария Завет да дойде в един определен ден за да съди земята, ще изпрати Христос? Сега, има две възможности да разбираме защо в Новия Завет изведнъж Господния ден става Денят на Христа. Първата опция. Господ е решил да делегира всичко, което е решил да направи в онзи ден, за което казва чрез пророците на своя Помазаник, на Христос, на човешкия Син. Още веднъж, първата опция е да, да, да кажем всичко, което Господ е говорил на пророците в Стария завет, че Господ ще направи в онзи ден, в Господния ден, в последния ден, в края на времето, когато дойде да съди земята и да установи Своето царство, сега го делегира на своя Помазаник. Неговия помазаник идва на земята, извършва изкупление, качва се в небето, получава авторитет и власт над всички народи, става Господ на небето и земята, в смисъл Господар и Цар и Господ на Израел решава да го върне на земята и фактически в деня на Господа се явява не самия Господ, заветния партньор на Израел, а се явява неговия помазаник, на който Господ, на който Яхве, е делегирал своята власт. И той физически осъществява всичко, за което са говорили пророците. Това е първата възможност. Втората възможност е свързана с идеята, че всъщност Сина Божий, второто лице на Светата Тройца, е заветният партньор на Израел, който се е явявал на Синайската планина, в горящата капина пред Моисей, който е бил в облачния стълб, който е присъствал в Светая Светих на а, скинията, след това в Светая Светих на храма, който често е бил наричан ангела на присъствието и всъщност а, е самия ангел Господен, Господ в физическа а, форма, когато яде Аврам при Мемвриевите дъбове, това е Бития 18 глава, или с когато Яков се бори, или който се явява в духовен образ ангело-човешки образ, когато се явява на, на пророк Исаия в 6-та глава от книгата на пророк Исаия или на свой славен престол и своя престол Колесница, описана в първата глава на книгата на пророк Езекил. Още веднъж, втората възможност да интерпретираме тази промяна от Ден Господен към Ден на Христа и вместо да се яви Господа на Израел в края на времето, както твърдят пророците да се появи неговия помазаник е свързана с идеята, че всъщност помазаника богочовека е самия заветен партньор на Израел. Той е Яхве. Той е пратеника на Бога Отец. Той е онзи, който явява славата на Бога Отец в света. Той е образа и подобието на Бога от цялата вечност и във времето. И всъщност, той е движението на Бога, реалната физическа проява на Божеството в историята. Следователно, той е заветният партньор на Израел, той е този, който ги извежда от робството, превежда ги през пустинята и ги въвежда в обещаната земя. Той е предводителя на Божиите армии, той воюва във всички битки за тях, за, за да ги спечели а, и да ги откупи отново от про про пробилите ги народи. И той е този, за който пророците говорят, че ще дойде в края на времето. Но това, което пророците не са разбирали, че Яхве, заветният партньор на Израел, който се е намесвал в историята в тяхна полза, който е виждан в ангело-човешка форма, един ден ще се въплати, ще стане човек и сега, докато е между нас като човек, той ни говори за своето второ идване. Докато е тук, за да изкупи човеците, да стане един от нас и да се смири, да отиде на кръст и да умре, на третия ден да възкръсне. Той ни говори за едно свое следващо идване, в което вече ще се върне като цар, ще се върне като Господ на целия свят, ще се върне, върне в своя пълен божествен авторитет, за да покори всички народи. И така, тук, в тази втора интерпретация, разбираме, че а, онзи, който нарича себе си човешки син, който ще дойде на облаци, а, а, така Исус говори за себе си в края на проповедта си в Евангелието на Марк, всъщност е заветният партньор на Израел, който сега се е въплатил, който е станал човек и е дошъл първо да изкупи народа си, първо да изкупи онези, които ще го последват, а след това да съди земята и да осъществи всичко, за което е говорил на своите пророци в Стария Завет. Дълго време аз съм се придържал към идеята, че Христос а, е различен от Яхве в Стария Завет. Различен е от този, който се явява на Моисей, който се явява на пророците. Но с течение на времето а, стигам до убеждение, че особено отъждествяването на Господния ден, създания на Христа в Новия Завет и това, че Христос... А, Твърди, че той е този, който ще се яви в края на времето. Той е този, който ще установи Божие царство на земята. И неговото царство е това, което не ще има край. Той е този, който ще бъде съдя на всички човеци. Той е царя, който, който ще прощава или ще а, хвърля в а, огненото езеро а, у нези, които са били против него и които не са му се издължили. Тук вече а, ви напомням за всички, Проповеди в а, притчи по-скоро в които Исус обяснява тайната на Царството, като а, ни дава да разбереме, че а, Той е царя, който ще съди един ден цялото човечество или на друго място се казва, ще отлъчва коза от овца. Той който ще прояви милост към онези, които са го обичали и са правили неща в Неговото име а, и ще отлъчи онези, които са го презряли или онези, които са се възпротивили на неговия авторитет и не са го последвали. Та, отново бих искал да се върна към мисълта, че в Новия Завет имаме абсолютно пълно отъждествяване на, на Христос с Господа в Стария Завет и Господния ден в Стария Завет става денят на Христовото явление. Това е така, защото Исус, Бог човека, който ние наричаме Христос и помазаника, е Яхве в плът. Бог с нас, Емануил. В следващите свои разсъждения, не само в рамките на оставащото ни време в тази лекция, но от тук нататъка, бих искал първо в една сравнителна таблица да ви нахвърлям идеите на старозаветните пророци и въобще на старозаветните канонични текстове за това кой ще бъде Господния ден и какви ще бъдат неговите характеристики. А след това да намерим паралелите. С новозаветните текстове и за пореден път да се увериме, че Денят на Господа е Деня на Христа. И всичко това, което са виждали пророците, всъщност е идването на Яхве в плът, който ние наричаме Христос. А докато беше Той с нас в първото си идване, често Той се наричаше Човешки Син. За съжаление, повечето християни не са тренирани да мислят за това, че Човешкият Син не е човек и да не разбират, че славното му явление на облаци а, в сила и слава и придружаването му от небесните а, а, духове, от божиите ангели, напълно утвърждават божествеността на човешкия син, но това е нещо, което те първа ще трябва да а, обясня. Аз съм го обяснявал в множество други лекции и семинари, а, но, както казах, а, това са неща, които те първа ще. А, обясня. Моля ви да имате търпение и просто да останете с мен в рамките на това изучаване. Така, първата характеристика, която бихме искали да дадеме на Господния ден от Стария Завет, която напълно се осъществява в Новия Завет, през Христа и чрез Христа, е това, че Господния ден е ден на явяване на Яхве, Или ден на посещение. Ден на явяването на Яхве или ден на посещение. Нека да ви дам а, една препратка а, Пророк Исайя. Ще ви помоля в рамките на това изучаване да имате Библия пред себе си и да ме следвате. Това е много важно упражнение. Това е смисъл на тези библейски изучавания. Аз съм направил своето изучаване, но сега искам да ви преведа заедно с мен през а, текстовете. Те са множество, така че моля ви, следвайте ме. Книгата на пророк Исаия, 10 глава, бих искал да ви прочета от първия до третия стих. Горко на тези, които създават несправедливи закони и на тези, които издават потиснически решения, за да лишават сиромасите от правосъдие и да ограбват правдата на слабите от моя народ, така че вдовиците им да стават плячка и да съблекат сирачетата. И какво ще направят в деня на наказанието, когато опустошението дойде отдалеч? Към кого ще прибегнете за помощ? Къде ще оставите вашето богатство. Текста продължава, може да си го проверите от дома, да изчетете а, цялото пророчество или този фрагмент от пророчествата на Исая, Но тук се говори за това, че а, ще има момент, в който Яхве ще се яви и това е изказано в, в третия стих. Какво ще направите в деня на наказанието? А, аз чета а, Библията, която е превод на Ревизираното издание на а, Мисия Възможност и Библейска лига, не знае какъв а, а, текст четете вие, но в този, а, в този текст, в тази ревизия, а, в третия стих, когато се казва и какво ще направите в деня на наказанието, виждате една звездичка зад думата на наказание и ако проверите а, отдолу под чертата, ще видите, че тази еврейска дума може да се, а, да се преведе и като деня на посещението. Обикновено, когато имаме сложен еврейски израз, който не може да се преведе с една единствена дума, когато има двусмислие, дори ако щете, много често преводачите си оставят правото с звездичка да отбележат, че тази дума може да се преведе и по друг начин. И така, ако тази дума се преведе като денят на посещението, въпрос е какво ще правите в денят на посещението, когато опустошението дойде отдалеч? Кой е този ден на опустошението? Денят на опустошението е деня, за който Исаия вече е говорил в втората глава. Прочетох ви първото пророчество, което е майката, матрицата на онова, за което ще говори пророк Исаия и всички пророци след него, за деня на Господа или за онзи ден. Това е деня, в който Господ ще дойде на две места, се казва във втората глава, да разтърси земята и да сведе в покорство, да наведе всички горделиви човеци, всички високи места, барда, дървета и така нататък. Всички тези неща са израз на човешката гордост. Така че, когато Господ дойде да съди жителите на земята, да, да накаже гордите, да накаже онези, които са се обогатили, тук виждаме, че вече в 10 глава се прибавя още една категория от хора, тук са законодателите, които правят несправедливи закони, които издават потиснически решения. Фактически Исаия им казва: Сега Вие имате власт, сега вие сте законодателите, но какво ще направите в деня на наказанието, което може да се преведе като денят на посещението. Сега въпросът е такъв. Кой кого ще посещава в този ден? Разбира се, можем да кажем, че а, това ще е деня на опустошението, и това е един символичен начин да се каже, че а, а, безбожния народ, а, сега тук говорим, не говорим за безбожните езичници, тук говорим за безбожните евреи, за безбожните израелтяни, онези, които са а, религиозния елит. Които са политическата номенклатура, които са царската администрация или въобще лидерите на народа. Може и да са бизнес лидери, не е задължително да бъдат религиозни водачи. Но това са хората, които имат а, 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 правото на управление, те са законодатели. Сега, на, за тях се казва, че ще дойде ден, в който те ще бъдат посет, посетени и това ще бъде ден на опустошение. Лично аз съм склонен да интерпретирам денят на посещението като денят на Господа или Господния ден, в който Господ ще посети земята. Знаете много добре, че Господ присъства в света и светих, Неговото присъствие в храма. А, спомнете си, че Исая пророкува преди времето на Езекил, преди идването на Вавилонския плен, в който Исая, извинявам се, в който пророк Езекил вижда оттеглянето на Господната слава. Това е описано от 9 до 11 глава в книгата на пророк Езекил. А, Исаия все още а, живее в земя и посещава храм, в който Господ обитава. Спомнете си, Шестата глава на, на книгата на Пророк Исая е видение, в което Исаия е способен да види това, което а, а, е действително отвъд завеста в света е светих. Господ, издигнат на висок престол, около него са а, серафимите, които се гледат лице в лице и пеят един на друг свят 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 е Господ, а, а, славата му пълни цялата земя. Така, така че, Исаия все още живее в поколение, в което славата на Яхве не отсъства от земята, не се отегля от света и светих, а присъства в храма. И сега, твърди се, че в същото време Господ ще дойде в определен ден, който ще е ден на посещението и това ще е ден на велико наказание на несправедливите законодатели. Та денят на посещението е деня, в който Яхве ще се яви не просто на пророка, на който отвори очите, за да прогледне Той в духовната действителност. Той ще се яви пред всички онези, които докато Исаия вижда славата на Господа в Неговия храм, са във външния двор и нито виждат Господа, нито виждат Неговата слава, нито чуват песента на серафимите и, и, и не разбират, че славата на Яхве се стели от света е светих и покрива цялата земя. Защо? Защото са слепи, защото са глухи, защото сърцето, му, сърцето им е закоравено. В този ден дори очите на, на слепите ще се отворят и ушите на глухите ще се а, отворят, за да чуят. Всеки, дори невярващия човек, ще успее да види и да разбере славата на Яхва и това, че той е дошъл в този ден като съдя. Така че Деня на Господа в Стария завет е ден на посещение или ден на явяване на самия Яхве, който ще се яви в земята си по начин, различен от начина по който се явява преди. И така тук записваме Исаия, 10 глава, по-специално 3 стих. Бих искал да ви заведа към още един текст, който се намира в един от късните пророци, един от последните пророци, който е проповядвал около 450 години преди идването на нашия Господ, във времето на възстановяването на Юдея от вавилонски плен и на построяването на Божия храм. Пророк Захария е пророкова във времето на Ездра и Неемия. Той, се, той е споменат там в тези книги. Така че искам да ви прочета един пасаж от неговата книга. Пророк Захария, 9 глава, 14 до 16 стих. Пророк Захария, 9 глава, 14 до 16 стих. Там се казва така: Господ ще се яви над тях и стрелата му ще излезе като мълния, и Господ Ейова ще затръби и ще върви с южни вихрушки. Господ на силите ще ги защитава и те ще погълнат. А, прав... Извинявам се и те ще погълнат противниците и ще ги повалят с камъни от прашка и ще пият и ще шумят както от вино и ще се изпълнят като жертвани блюда, като аглите на отара. И Господ, техния Бог, ще ги избави в онзи ден като свой народ, за да бъдат негово стадо, понеже като камъни от корона, както камъни от корона ще заблестят над земята, колко велика е заветната му любов и колко голяма е красотата му. Житото ще направи юношите да цъфтят, а младото вино девиците. Така, тук в 16 стих се говори за онзи ден, но този ден, според видението на пророк Захария, не е ден на изтребление или ден на погибел, както виждаме във втората и десетата глава на пророк Исая. Тук обаче виждаме, че Господ. Се явява, за да изкупи народа Си. Този ден следователно ще бъде ден на изкупление. Отново, не забравяйте, че Захария пророкува в а, контекста на възстановяване на Израел, а, а, на Юдея, извинявам се, а, юдеите, които са се завърнали от. А, от плена във Вавилон би трябвало да изградат своя храм, след това да изградат стената на Иерусалим. И така на тях им е бил нужен пророк, който да им говори насърчително, който, да който да ги мотивира да продължават да строят и да откриват смисъл в това, да възстановят храма а, на Иерусалим. Така че а, тук пророка им говори за онзи ден, като ден на избавление, това е а, контекста. Отново прочетете цяла 9 глава. Това, е свързано, това пророчество е свързано с декларация на унищожението на враговете на Израел, идването на, на царя, на Давидовия цар. Това ни е казано в 9 стих на 9 глава. Радвай се много, Сионова дъще, възклицава ерусалимски. Ерусалимска дъще, ето твоя цар иде при тебе, той е праведен и спасява, кротък и въседнал на осел, да, но осле, рожба на ослица. След като Месия, след като царя Давидов се явява, ни се говори за това, че самия Господ ще се яви на тях. Това е 14 стих. Първо над враговете на, на а, неговия народ, а след това над неговия народ, за да ги закрили, за да ги укрепи, и да ги благослови, така че в онзи ден те ще бъдат Негов народ и Негово стадо, и ще бъдат възстановени. А, така че в Захария, казахме, Захария, а, 9 глава, от 14 до 17 стих, имаме текст за благословението на а, Божия народ. Но а, за мен ключовата фраза е 14 стих, в която се казва «Господ ще се яви на тях». Така че в онзи ден Господ ще се яви. В Исаия се говори за посещение, в Захария се говори за явяване. Сега, нека да видим какво казва Новия Завет, тъй като а, изграждам тезата, че всичко, което е казано за Господния ден или за онзи ден в Стария Завет от пророците напълно отговаря на всичко, което е казано от Новия Завет за второто явление на Христос. Когато Христос ни обяви, че ще се върне в слава и сила на небесните облаци, това е деня, за който той не можа да ни каже а, кой ден, кой календарен ден ще бъде и кой ще бъде часа на негото явление, но ни каза, че това е последния ден, това е последния ден от дните на скръпта и това е деня на неговото явяване. Явяване, което ще бъде видяло не просто от вярващите, а от всички хора, които живеят по лицето на земята. И така, нека прочита няколко текста, които имаме в Новия Завет. Първият текст, който бих искал да ви дам е Филипяни. Първата глава от посланието на апостол Павел към филипяните. Първа глава от посланието на апостол Павел към филипяните. Сетия стих, в който се казва така. За да можете да различавате доброто, да да бъдете искрени и безупречни до деня на Христа. Искрени и безупречни до деня на Христа. Сега тук става ясно, че. Има определен ден, до който всички вярващи трябва да устоят, това е деня на реалното изкупление, тук е наречен денят на Христа. Но вижте какво се казва в следващата глава, втора глава, 16 стих, където апостол Павел пише следното: Като явявате Словото на живота, за да имам с какво да се похваля в деня на Христа, че не съм тичал на празно, нито съм се трудил на празно. Ето тук отново говорим за Деня на Христа. Имаме пряка връзка с явлението на нашия Господ. Разбираме, че това е ден, в който ще има награда за праведните, но това е нещо, което ще обясним малко по-нататък. Давам ви също и второто послание на Апостол Павък към Тимотей, първата глава от 9 до 12 стих. Там се казва така, който ни е спасил и призовал със същото призвание. Не според нашите дела, а според Своето намерение, и според благодата, дадена ни в Христа Исуса преди вечни времена. А сега откри чрез явлението на нашия Спасител Христос Исус, Който унищожи смърта и усия, живот и безсмъртие чрез благовестието, на което аз бях поставен апостол и учител. За това и така страдам, но не се срамувам, защото зная в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да опази до онзи ден онова. Което съм му поверил. Тук в този кратък пасаж от 2 Тимотей, 1 глава от 9 до 12 стих, виждаме целият спасителен план в, в кибрите на Котиха, ако така мога да се изразя, двете идвания на Христос. Първо, победата над смъртта, чрез смърт и възкресение, а след това в онзи ден. Това е второто му явление. Е деня в който той ще се яви за да реабилитира своите апостоли, своите последователи, всички, които са повярвали в него и да им даде вечните награди. Това ще го прочетеме в други текстове. Така, фактически, тук до, до този момент ви давам само препратки как онзи ден става. Христовия ден или денят на Христа. Но сега, нека да разбереме, че денят на Христа или онзи ден в Новия Завет е денят на явлението на нашия Господ. Пригответе се за още няколко препратки. Тук вече отиваме в текстовете на, на друг писател. Ще разберете, че очакването за идването на нашия Господ и разбирането за последния ден като ден на Христа, е. е не просто концепция на апостол Павел, а цялостната концепция на, на новозаветните автори. Да. Второ Петрово послание. Първата глава, 16 стих се казва така, защото когато ви обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, ние не следвахме хитро измислени басни, а бяхме очевидци на Неговото величие. Така, защото когато обявихме силата и пришествието на нашия Господ Исус Христос, ние не следвахме хитро измислени басни. Въпросът тук е, че апостол, Павъл, а, апостол Петър се, говори за нещо, което а, в Новия Завет се нарича пришествие. Пришествие, което е всъщност тъждествено създания на Христа. Денят на Христа и пришествието на Христа е едно и също нещо. Но какво е пришествието? Пришествието е Господното посещение. Това е деня, в който Царя се връща в земята и Неговата цар, царственост ще бъде открита дори на онези, които са се противили на Неговата власт или са, или са го отричали като Цар и като Господ. И апостол Петър твърди, че ще има пришествие на нашия Господ, който след Възкресението си е възнесен, но причината той и другите апостоли да оповестяват Христово пришествие. Второ. Пришествие на Христос е това, че самите те са били очевидци на Неговото величие и Той ни дава един такъв момент, един такъв аргумент от 17 стих надолу, защото Той прие от Бога Отца почест и слава, когато от великолепната слава дойде до Него такъв глас. Този е Моят възлюбен Син, в който е Моето благоволение. Той е глас, чухме самите ние, че дойде от небето. Когато бяхме с Него на святата планина. Същност, интересно е, че в това послание и въобще в посланията на Петър, това е единствената препратка към исторически момент, в който Петър е с Христос, описан в Евангелията. Момента в който Петър, Яков и Йоанн са на святата планина е момента, който ние помним като или в нашата традиция се нарича преображението на Христос. Преображението на Христос е описано в трите синоптични евангелия – Матей, Марк и Лука. И всъщност това е момент в който след като Исус е взел трима от своите ученици, Петър е там, той ни го казва, аз бях очевидец на славата, която се яви, ни се казва, че той вижда как вижда как Исус разговаря с Моисей с Илия, вижда облак, който засенява Христос, който се е преобразил, който, чието дрехи са станали толкова бели, колкото никой избелвач не може да избели. Това са думите на Марк. Нека да ви дам точната препратка, за да съм сигурен, че сме в текста. Деветата глава от Евангелието по Марк, от втория стих до 13 стих включително. И така, именно там Исус се преобразява пред Своите а, апостоли, трима от тях, които, са, които в Просъница виждат какво се случва. И именно там идва облака Божий, който засенява Христос и оттам се чува гласът на Бог Отец, който казва: този е Мой възлюбен син. В Евангелието, това е 9 глава на марк 7 стих се казва Не го слушайте. Тоест тук има Отец, който препраща апостолите и тяхното внимание към неговия син, който се е преобразил пред тях в слава. И според посланието на Петър, според посланието на Петър, това, което той и неговите събратия Яков и Йоан са видели, е бъдещето. Те са видели фрагмент от бъдещето. Не осъществило се още времето или по-скоро денят на Христовото пришествие, когато той ще дойде в слава. За сега, докато той е между тях, той е лишен от славата и блясъка на Божията слава и величие, а, а всъщност това е славата, която а, хората са очаквали да видят в Христос. Но Петър ни дава да разбереме, че в момента на преображението той и неговите събратя са видели пришествието. Това е нещото, което е позволило на апостол, на апостол Петър а, да осмисли, че кръста, който следва и, и който е края на Христовото служение, всъщност не е края на всичко. Исус ще възкръсне, ще се възнесе до своя Небесен Отец. Това, а, това е всъщност края на Евангелието по Марк. Но апостол Петър в Деяния 2 и 3 глава. И дава да разбереме, че той ще се върне отново този път в слава. И така, във второто послание, апостол Петър говори за пришествие. Тук трябва да а, напишеме препратката. Дадох ви второ Петрово послание, първа глава, 16 стих. Второ Петрово. Първата глава, 16 стих. А... Така че това е текст, в който ни се говори за Христовото пришествие, за деня, в който Христос ще се яви. Бих искал да ви дам още две препратки преди да завърша. Първото послание на Йоанн още един друг текстописец, първо послание на Йоанн, втората глава, 28 стих. Първо послание на апостол Йоанн. Втората глава, 28 стих, ни казва следното. Дечица, и сега пребъдвате в него, като се яви, да имаме увереност и да не се посрамим в неговото пришествие или в пришествието му. Тъкато се яви, да не се посрамим в пришествието му. Говорихме за това, че Исаия и Захария говорят за явяването или посещението на, на Яхве а, на земята, в първия случай за наказание над нечестивите, във втория случай за благословение или опазване на Неговия а, верен народ. Това е момента, в който целият свят ще види Яхве. Още не е описано в тези пророчества по какъв начин, но ще стане явно неговото идване. То ще е различно от присъствието му в света е светих и ще бъде изявено на целия свят, като разбираме, че в Новия Завет вече говориме за пришествието, за идването, за завръщането на Исус в слава и сила, което тук в посланието на Йоанн, казахме 1 Йоанн, 2 глава 28 стих, 1 Йоанн, 2 глава 28 стих, е момент на явяване явяването на Господа, когато той се яви, казва Йоанн, трябва да, сме, да, имаме пълна увереност и да не се посрамим в пришествието. Последният текст, който ви давам е отново Павлов текст, първо послание към Коринтияните, 15 глава, 23 стих. 15 глава на първо послание към Коринтияните, 23 стих, където се казва следното. Но всеки на свой ред, Христос първия плод, после при пришествието на Христа тези, които са негови, тогава ще бъде краят. Тук апостол Павел изяснява какво следва да се случи и как да очакваме настъпването на края на историята и началото на управлението на света чрез Христос, от Христос и Неговата църква. И всъщност Павел тук ни говори, че първо Христос възкръсва, после при Неговото пришествие тези, които са Негови. Тук отново виждаме думата пришествие, т.е. идване, посещение, явление, момент в който всички очи в света ще могат да видят Христос. Няма да има въпрос дали дали Исус от Назарет е Божия помазаник, няма да има въпрос дали Той е цар на света, няма да има въпрос дали Той има право да го управлява, няма да има въпрос кои са негови и кои са срещу него. Всички тези наясноти, които са се случили в негото първо явление, ще а, бъдат разсеяни в неговото второ явление, защото във второто си явление той ще се яви по начина, за който ни се говори, че Яхве ще дойде в онзи ден. Той ще дойде в слава, ще дойде в сила и той ще дойде така, че всички категорично да го признаят за единствен Господ, единствен Бог, единствен Цар на целия свят. Това са моите уводни мисли към темата Господния ден, Господния ден като ден на Христа, в която поредица от проповеди бих искал да ви изложа. С множество библейски доказателства, че всъщност пророците на Стария Завет са виждали идването на Бога човека, на заветния партньор на Израел, който е станал човек, който е станал Бога човек и който е придобил власт над небето и над земята, след като е извършил изкупление на земята, дал е своя живот, възнесъл се е в небето, седнал от ясно на Бога Отец, и в уречени от Бога Отец ден ще се върне. Това е Деня на Господа, това е Деня на Христа, денят на Неговото пришествие, на Неговото славно явление, когато всички ще го видят и отново ще се преклонят пред Него, ще го приемат за Цар и за Господ, защото Неговата сила и слава вече е очевидна. С това завършваме днешната лекция. Бог да ви благослови и да ви пази!